Безплатни противогрипни ваксини ще има за хората над 65 години през есенно-зимния сезон. Здравното министерство вече е осигурило средства за над 370 000 дози. Целта на програмата е намаляване на заболеваемостта и смъртността от сезонен грип и бактериални инфекции. Ваксините ще бъдат разпределени към здравните инспекции и с тях ще могат да се снабдят личните лекари, при които има желаещи да се имунизират. Хората в напреднала възраст са най-уязвими към грипните инфекции. По данни на Здравното министерство, ваксинопрофилактиката намалява тежкото протичане и осложненията при тях до 60%, а смъртните случаи до 80%. Тези, които вече са си поставили, знаят, че не се разболяват от грип и си търсят, вече ще започне от септември, да се обаждат и да питат кога ще дойде противогрипната ваксина. Ние поставяме такава за тези пациенти. Искам да кажа обаче, че и тези, които не са в тази програма, могат да си закупят ваксината и да си я поставят, защото знаете какво се случва. В един момент идва края на годината и заедно с дядо Коледа идва и грипа. Принципно ваксината е създадена така, че да бъде безопасна и че много по-страшно е да се развие една тежка вирусна инфекция, един грипен вирус, който да порази сериозно организма, да направи тежките вирусни пневмонии, да увреди състоянието, примерно на белия дроб, да влоши съпътстващите хронични заболявания, така че по-добре да бъдем вакцинирани. Малко се говори, че тези ваксини е добре да се правят и при малки деца, и при бременни жени, защото при бременните ще протектират и плода, който се роди, бебето, което ще се роди срещу срещата с грипния вирус.